Аз съм Маги. Днес ще разгледаме темата за поливане на цветята. През август. Август е горещ и сух месец. Сега е сезонът, когато растенията са в пълния си разцвет. Основно мероприятие, за да ни радват те, е поливането. За саксийните цветя. Тук режимът на напояване зависи до голяма степен от температурата в стаята, нейното изложение, северно или южно, и местоположението на самите саксии, до прозорец или навътре в стаята. Ако имате климатик и поддържате стаята хладна, то поливайте субстрата по-рядко, дори веднъж седмично. Ако обаче цветята са в южна стая и то до прозорецът, може би ще се наложи да ги поливате почти ежедневно. Основно правило – проверявайте влажността на почвата с пръст. Може повърхността да изглежда суха, но надолу все още да е влажно. Тогава отложете поливането с 1-2 дена. Каква вода да използваме? Препоръчвам ви да поливате с темперирана вода, престояла поне няколко часа в открит съд, кофа или леген, в стаята или на балкона, когато е топло. Всяка седмица добавяйте в поливната вода и по половин доза течен тор. Желателно е да имате такъв за цъфтящи и за лисно-декоративни растения. В крайен случай използвайте универсален. Друго важно нещо е колко вода да слагаме. Моят съвет е: едрите растения, особено тези с дървесинени стъбла, драцена, юка, фикуси и други, поливайте по-рядко, но обилно. Дребни цветя, независимо от вида им, полейте само леко, т.е. на често и по-малко. Ако остане вода в чинийката, след 1 час я излейте. Не забравяйте и със същата вода, която поливате, да пулверизирате листата. Цветята с мъхести листа, сентполия, глоксиния, кралска бегония, някои видови калатеи и ктенанте, не оросявайте директно, за да не получат петна по листата. Какво да правим с цветята по време на отпуска? Няколко идеи. За по-дребните растения: наредете на дъното на ваната или по-широк леген, пласт камъчета и налейте вода 2-3 см над нивото й. Наредете саксиите, така ще осигурите и почвена и въздушна влага за цветята. По-едрите екземпляри можете да осигурите вода чрез бутилки. Напълвате една голяма или няколко малки бутилки и ги забивате в субстрата с дъното нагоре. За балконските цветя. Те са изложени на открито, така че водният режим тук е различен. Поливайте растенията ежедневно, сутрин или вечер. Старайте се да не мокрите листата, най-вече цветовете, особено ако в момента са огрени от слънцето. Това създава условия за пригори, които влошават декоративните качества на вашите растения. Ако оросявате, правете го вечер, когато има сянка, и не забравяйте, не мокрете цветовете. Бегониите, мушкатата, тагети, скалдаръмче може да поливате и през ден, но петуниите поливайте ежедневно, макар и не много обилно. Какво се случва, ако прекалите с водата, особено при растения в саксии или съндъчета? Водата изтласква въздуха, в корените липсва кислород, развиват се гъбни заболявания, корените загниват и може да загубите цветето. Как да спасите растенията, ще ви запознаем в следващите ни срещи. При цветята на открито. Тук важи правилото за почти ежедневното поливане, особено на тези растения, които са на пряка слънчева светлина. Тук по-интересни са идеите за организацията на поливането. То може да е гравитачно, по браздички или заливане с маркуч, с лейка, дъждуване със специална дъждовална инсталация и капково напояване. Какви са предимствата и недостатъците? При гравитачното поливане се постига навлажняване и на по-дълбоките пластове почва и така се налага по-рядко да се полива. Не изисква инвестиции, достатъчни са само дълъг маркуч или лейка. Недостатък е по-голямата поливна норма, неравномерно разпределение на влагата, някои от цветята получават повече вода от други, не може да се автоматизира за по-големи градини. На практика това е най-разпространеният метод за поливане. Обикновено се ползва вода от чешмата, по-рядко вода от кладенец или река. Още един недостатък – не може да се темперира водата, освен ако не използвате лейка, което е приложимо за по-малки градинки. Капковото напояване се прилага най-успешно при зимни градини, като маркучите се полагат предварително, но може да се сложат и на повърхността. Разбира се, това може да се направи само когато растенията не са в саксии, а засадени директно в почвата. Капково напояване се слага и на открито при цветни композиции.
карета, алеи, различни цветни фигури. Тук е важно да знаете, че в качеството на водата е от особено значение. Тя трябва да е чиста и по възможност по-мека, т.е. да не образува котлен камък, който би запушил дюзите на мъркучите. Процесът на поливане може да се автоматизира. Разходът на вода е много по-малък от останалите методи на поливане. Когато се прилага на открити площи, значително се намалява заплевеляването, тъй като вода се подава само на цветята, а почвата около нея остава суха и не позволява плевелите да се развиват. Може над мъркучите да се положи мулч. Това са органични материали, например дървесни кори или други растителни остатъци, които имат и декоративна стойност, може да са оцветени, или различни камъчета. По този начин, освен че се скриват елементите на капковото напояване, потискат се плевелите, съхранява се по-дълго време влагата, има и декоративен ефект. Най-рядко в малките цветни градини се прилага дъждуване. Този начин на напояване е приложим при големи дворове с тревни площи, където основните растения са лисно-декоративни, дървета и храсти, кипариси, хвойна туя и други. И градината наподобява по-скоро малък парк. Ако искате да разберете повече за това, как да организирате капково напояване и дъждуване, пишете ни на имейла. Очакваме от вас предложения за теми, които биха ви били интересни. Пожелавам ви да станете майстори в декоративните растения и много красота и любов около вас. До нови срещи! Довиждане!